Здравейте, аз съм Сияна, вие сте в канала на LifeU България. Днес ще ви представя една държава, известна ни с многото си традиции, и то много интересни такива, многото неща, които са изобретили и изключително високото ниво на образование, а именно Китай. Китай е държава, намираща се в Източна Азия. Тя е с най-голямото население в света, най-развитата и силна икономика и най-голямата армия. Тя има изключително интересни традиции и много древна и запазена култура. Да започнем от там, че китайците спразнуват 15 дни нова година и по време на празниците най-вероятно ще забележите изключително много червено, тъй като червеното е цветът на щастието и смятат, че когато всичко е в червено, има толкова много червено навсякъде, така посрещат годината с много щастие и я приветстват и тя да им донесе такова, като също носи и късмет. Затова и булките много често вместо бяло носят червено, за да може бракът им да е щастлив, да има много късмет и всичко да върви по вода. Освен червеното, там започне и дракона, който за тях и нещо като свещено животно. Много императори са смятали, че те са наследниците на дракона, тъй като дракона е символ именно на мощ, сила, и те са го използвали, за да покажат силата на властта си и могъществото си. Също по празниците със сигурност ще забележите и много дракони. Друг интересен факт за китайците е, че оригването, прозяването и подобни неща, които при нас по-скоро са знак на неуважение, там всъщност са точно обратното. По този начин показват на домакинята или домакинът, че вястието им е харесало и едва ли не я уважават по този начин, което е определено нещо много интересно. Там се намира Великата китайска стена, за която съм сигурна, че всички вие знаете. Тя привлича годишно изключително много туристи и ако ходите там, не забравяйте да я посетите. Китайците са измислили много неща. Да почнем от там, че са измислили хартията, туалетната хартия, хартиените пари, печатането на хартия, сладоледа, също така са измислили куприната, вилиците, и също първи измислили са лъка, съответно са стреляли първи с лък, първи са разбрали как циркулира кръвта в тялото и първи са яздили коне. Неопределено, ако трябва да ви изброя всичко, което китайците са измислили, най-вероятно това ще ми отнеме цяло видео. Така че свиваме нещата в този кръг на най-интересните такива, но да, определено китайците ги бива в изобретяването на неща, което пък води до факта, че образованието им на много високо ниво. И да, това абсолютно е така на 120%. Образованието в Китай е много добро, защото китайците смятат, че това не е само движещата сила в работата, но и в създаването на семейство и воденето на хубав живот. Там образованието е страхотно, дава ви хиляди възможности, а всъщност те смятат, че все още не е перфектното ниво и ежегодно продължават да измислят нови методи, нови неща и да го подобряват, което какво по-хубаво от това. Нека да кажем нещо за животните там. Пандите в Китай всъщност са много добри пловци, а белите делфини много често са розови, което със сигурност е нещо много интересно и аз не бих пропуснала да видя това. Известни градове там са Пекин, Ухан, Сиан и много други. Със сигурност, ако отидете там, ще има какво да посетите и ще ви бъде много интересно. Пишете ми долу в коментарите дали сте ходили в Китай и бихте ли отишли за една година на обмен там. Ще се радвам да прочета мненията ви и какво мислите за самата държава. Това беше от мен. Надявам се видеото да ви е било много интересно и полезно и ще се видим по-другия петък с една още по-интересна държава. Я се опитайте да познаете всъщност коя ще бъде тя. Чао-чао от мен, хубав ден и до скоро!